Здравейте, аз съм Стефан и това е моя канал PCP Rifle Lab, в който тестваме различни системи PCP оръжия, правиме реални тестове на реални дистанции и реални заключения. Какво ще видим в днешното видео? Това е един модел на турската компания Effecto в калибър 5.5. Това е едно много малко и компактно оръжие. Може да се каже, че е нещо средно между пистолет и пушка. Сега ще го разопаковаме, за да разгледаме какво има в кутията и какво всъщност е оръжието. Отваряме кутийката. Това е документа, фактурката, която е издадена от магазина. Това е един тест за стрелба. Тук са замерили стрелбата с 15,89 грейна на GSB на 15 метра. Ето това са попаденията и книжката с опътването. Пушката е Effecto Spark Mini в калибър 5.5. Какво ще открием в кашона? Инструментите, щуцера за зареждането, резервни опръстени и това е една плочка за единична стрелба. Освен това, Effecto са сложили и механични прибори. Това е мерник и мушка, които могат да се монтират на уивър базата. Какво друго имаме вътре? Това е барабан. Ето го. 10 заряден. Има още един, който е на пушката. И сега да покажем. Ето това е оръжието. Има си сгъваем приклад. Ето така изглежда. Лекичко, доста удобно. Още един барабан, който е монтиран на него. Предпазител. Тук интересното е, че когато не е заредена пушката, предпазителя не работи. Едва когато я заредим, тогава можем да го сложим на сейфти или съответно на Fire. Доста добра изработка. Не знам дали знаете, Effecto правят оръжията си, изнасят за Америка, така че доста следят за качеството. Полимерен приклад, сгъваем. Тук има една вратка, която надига надбузника. Може да се регулира. Не знам дали се вижда. Ето тук се надига надбузника. Отзад гумен затилък, гумен грип, ръкохватка. Доста удобен. Много добро покритие на цялата пушка с уивър база. Дължината на цевта я меря в момента 22 см. До тук. Това напред вече е муфата за заглушител. Няма смисъл да я мериме. Има уивър база отдолу за прикачане на фенер, двунога или каквото е необходимо, или станок за стрелба. Пушката, както казах, е в калибър
5,5. Редукторна. Не знам на колко е настроен редуктора в момента. Като отидем на стрелбището, ще я тестваме. По принцип, производителя дава да е някъде в около 19 джаула мощност. Но това ще го видим на стрелбището. 250 барова бутилка и 50 кубиков резервоар, което е наистина едно доста компактно оръжие. Какво друго да ви кажа? Спусъка доста лек при натискане. Има си реглаж. Нека заредим и да пробваме. Мек спусък, който обирам. Съвсем леко натискане и можем да произведем изстрел. Няма много за разказване в момента по пушката. Това е като цяло. Всъщност за това ефекто ще направим 2 клипа. Реално сега на стрелбището ще замерим показателите на пушката така както идва от завода. Скорост, енергия, точност. А в следващото видео всъщност ще покажем какви резултати ще даде оръжието след малки технически подобрения. Какви подобрения ще се направят по пушката, ще ви кажа в следващото видео. Теглото на това компактно оръжие е само 2 кг. Доста леко, с един малък бързомер или една малка оптика. Мисля, че са достатъчни за нея. Няма нужда от повече, така че това е може би пределната му дистанция около 50 метра. Ние на стрелбището ще го пробваме всъщност само на 50 метра, за да видим каква група ще направи с един много малък и непретенциозен бързомер. Доста ще е интересно за мен да видя каква група ще направи. Това оръжие ми е предоставено от един мой много добър приятел Галин Минчев от Стара Загора. Той внася пушки от Турция на доста добри цени. Моделите, които може да намерите при него са Hudson, Krall Arms, Reximex, Effecto и Nixon. Освен с оръжията, които разполага на склад, може да правите индивидуални поръчки. Сега тук някъде ще се появи един номер. Това е неговия контакт. Той също прави и технически подобрения на оръжията. Както знаем, някои от турските модели, както и не само, изискват някои подобрения, за да може да сработят по-добре. Може да разчитате от него и на такъв вид услуга. Добре, нека се отправим към стрелбищен комплекс Vertex, за да видим какви резултати ще даде Effecto Spark Mini. До след малко. Ето ни, приятели, вече на стрелбището. Сега ще видим как ще се представи Effecto Spark Mini на 50 метра. Ще стреляме само на 50 метра, защото това е едно маломощно оръжие, което 100 метра са му недостижима граница, така да се каже. Така че нека залягаме над стойката и да видим какви резултати ще покаже. Монтирал съм му едно далекомерче, няма приближение, няма нищо на 50 метра. Мисля, че ще успеем да направим някакви групи. Сега ще се помъчим да замерим някакви скорости и енергия. Слагаме барабана, стреляме с чашки на GSB Exact Jumbo в 1,03 грама или 15,89 грейна. За тази мощност, която го дават от магазина, няма нужда от по-тежки проектили. Ще направим 5 изстрела по мишената. Първи изстрел. Доста шумна. Добре, 196 метра в секунда или 19,8 джаула.
да отчете резултат. – 196 метра в секунда, 19,8 джаула. – 197 метра в секунда, 19,7 джаула. – 197 метра в секунда. Регулатора се справя доста добре. Отново не отчете изстрел. – 194 метра в секунда засече тук, като налягането е 175 бара някъде. Продължаваме. Много не отчете. 194 метра в секунда. – 193 метра в секунда. Отново да видим налягането. 150 бара. Сега ще установим и редуктора на какво налягане е настроен. 10 изстрела сме направили до тук. Сега ще заредя още един барабан. Изпълнителят е зареден. Продължаваме с сесията от изстрели. 195 метра в секунда. Тук отново не отчита, не знам защо не отчита всеки изстрел. 194. 194, само да продължа да проверя налягането. В момента е 100 бара. Може би редуктора ще е нагласен някъде около 100 бара. 190, да, тук вече започва да падат скоростите. Още един изстрел да видим. 185, да. Значи установяваме, че регулатора е нагласен на 100 бара, като с тези
настройки в момента. Имаме изстрели с едно зареждане с еднаква скорост, около 12-13. Просто сега направих малко повече, защото изтървах налягането в бутилката и вместо 250 напълних може би около 260-265 бара. Затова се допусна някой изстрел отгоре, но като цяло пушката, един барабан от 10 изстрела или още един-два може да направи от 250 до 100 бара. След което вече скоростите започват да падат надолу, няма да ги поддържа, защото редукторът е нагласен на 100 атмосфери. Групата бих казал доста добра за този съвсем елементарен и евтин бързомер. Просто това имах под ръка в къщи и това сложих само за теста. Мисля, че ако сложим един оптически прицел с някакъв зум, да речем от 4 пъти, нещата с групите ще се подобрят значително. Ще видим след подобренията, като се помъчим да усилим малко мощността, какво ще направи пушката евентуално. Това ще го установим в следващото видео, отново на терен. Нека да отидем до мишената и да погледнем всъщност групата и отблизко. Полъхва е малко ветрец, който също може да отваря групата. Ето, приятели, това е групата. Разтворена, разбира се, но пак казвам, дължи се на бързомера и на слабия вятър. Може би все пак да не забравяме, тук скорости са доста ниски и са доста чувствителни от към вятъра. Тук са някъде 14 изстрели. Качили групата е изместена една идея в дясно. Това е положението. Това беше от стрелбище Vertex, приятели. Връщаме се обратно в студиото, за да направим една ретроспекция на това какво се случи днес на стрелбището. Да не забравяме да благодарим на нашите приятели от стрелбището. И ще се видим след малко в студиото. Приятели, ето ни отново в студиото. Какво установихме днес на стрелбището? Стрелба на 50 метра с GSB 103 грама, с ето този бързомер, който не е нищо особено, но групата, бих казал, на 50 метра беше доста добра, предвид, че това няма никакво приближение. Мишената едва се виждаше от тази дистанция, но въпреки всичко се представи доста добре. Друго, което установихме, редуктора е фабрично, идва на 100 атмосфери, така че мисля, че ако малко се надуе, да речем на 110-120 атмосфери и се засили пружината на ударника, може да постигне малко по-високи скорости. С така направените заводски настройки, скоростите излязаха около 199-198 метра в секунда или около 19 джаула. Точно толкова, колкото го дава и производителя. Друго, което ми направи впечатление, с едно зареждане на бутилката до 250 бара, пушката прави около 10-12 изстрела, докато изравни наляганията в редуктора, което за тази малка бутилка от само 50 кубика бих казал, че е едно доста добро постижение.
А, Това е в общи линии за пушката. Както казах, в следващото видео ще видим след малки корекции в пружината на ударника и в редуктора, може би някои други корекции, които Галин ще прецени да направи, които ще ви бъдат казани естествено тук, да видим какво ще постигне оръжието. Мисля, че ще се подобри. Още една идея. Това е една доста приятна пушка за стрелба по мишени, дали във вашия двор или на регламентираните за това места. Доста добре се представя. Няма какво да се иска повече от нея. Това беше за днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, вдигнете палец нагоре, натиснете камбанката, абонирайте се за канала. Може да напишете в коментарите какво искате да гледате следващия път или естествено може да отправите и критика. Аз винаги ще се взема за бележка. Това е, до следващия път.